Как се казваш? Юлиан Дамянов. Да, сподели това, което ми каза току-що, което ти се е случило. Ми, нищо, това е безпрецедент в България. Оттам влезнаха 20 рейса турски граждани, които не знаят български, и ги пуснаха в храма зад полицейския периметър. Оттам, където излезна автобуса, нас ни спряха е там. Ми, при опита да минеме покрай полицаите, ме ритнаха в крака. Кой те ритна в крака? Полицаите или контрапротестиращи? Не, не, от полицаите, ама това беше при единоборството да минеме, така или иначе, въпреки че не успяхме, но просто не знам защо мюсюлмани, аз не искам да деля хората на българи, на не и на етнически... На... Етническо ниво, да. Да, въпросът е, че тя ги пуснаха вътре в полицейските заграждения и питането ми е защо, при положение, че всички сме с равни права в България, защо те влизат там, а ние не. А искам да те попитам, според тебе платени ли са всички тези групи, които са дошли? Ми, много от хората дойдоха тук и попитаха вие от кой протест е. В смисъл, те повечето не знаят български, така че мен ми е много чудно кой ги организира всичките тези хора с 15-20 автобуса, които са от другата страна. Има ли някаква яснота откъде пристигат тия рейсове? Ми, имайки предвид, всички са турско говорящи, от Кърджали, от тези населени места. Някакво пожелание към всички, които се борят за промяна? Ми, да излезнат на протеста, защото аз го казах много пъти. Много е хубаво това, че във Фейсбук има къде да си казваме мненията, обаче под климатик на планина и на море не мога да бъдем съпричастни. Аз също не ми се ходи на море, но ще отида на море, когато тези хора си отидат от парламента. Аз сама политичен и не защитавам нито ГЕРБ, нито БСП, нито ДПС. Искам да му управляват хора, които правят нещо за мен. А виж колко време продължава протестът и мислиш, че въобще скоро ще се стигне до някакво развитие? Ами, надявам се и се надявам, когато излезнат наистина хората, които нямат възможност и платят тока и при първите сметки за ток да осъзнаят, че са лъгани и манипулирани постоянно. Благодаря ти много. Моля.